Здравейте! Това, което в момента ще ви покажем е една тандем помпа за BMW автомобили, снабдени с Dynamic Drive система. Dynamic Drive система, това са хидравличните стабилизиращи щанги при BMW автомобилите. Какво е по-специалното на тази помпа? Това е така наречена тандем помпа. Предна част, която управлява щангите, задна част, която управлява волана. Какво е по-специфичното на този проблем, който искаме сега да наблегнем на него? До преди няколко години, 2 години да кажем, тези помпи идваха с стандартен проблем теч от уста, семеринга, виене в помпата на волана, проблеми, които са стандартни за годините и амортизацията на автомобила. Но последно време идва един друг проблем, който е свързан с маркуче за високо налягане и то на частта, която управлява щангите. Представете си, този маркуч сме го разрязали за вас, за да видите какво съдържа вътре. Всеки един маркуч за високо налягане на автомобилите има успокоител вътре, хидроуспокоител. Тръбичка, която служи за успокояване на налягането от помпата към разпределителя на рейката или разпределителя за стабилизиращите щанги. Какво се случва в този маркуч? Ясно може да видите в какво състояние. Маркуча се е откачил от работната позиция, налягането го е набило в металната част, което се получава тапа. Не позволява маслото да премине към изходна позиция и се стига до проблем в помпата. Помпата създава налягане, няма какво да го поеме, става тапа и най-често се случва ето това. Хубавото е в случая, че самата помпа е конструирана така, че частта с буталната група, барабана с буталата, има резервоар, който се уплътнява с този опръстен. Когато имаме натоварване в тази част, първо избива уплътнението на капака, цялото масло изтича. Тук е тънкият момент, че трябва да се хване много на време, защото когато изтече маслото от помпата, тя започва да работи на сухо. Повечето време това става на път. Нямате достатъчно време да я реагирате. Помпата работи на сухо. Тези бутала задират. В повечето случаи втулковия лагер изпада, натрушават буталата и помпата е тотална щета за брак. В случая тук все още може да спасиме тази помпа. Какво препоръчваме ние в този случай и какво ще направим? Ще бъде извършено пълно рециклиране на помпата, като най-вероятно ще сменим и буталата, защото така преди да са разглобени има сенки, петна, които означава, че е работила на сухо, нови втулкови лагери, нов ремонтен комплект. Ще бъде ревизирана и частта за волана и препоръчваме задължително маркуча за високо налягане да бъде подменен с нов оригинален. Така ще може да гарантираме, че системата ще продължи да функционира още дълги години.